Здравейте! Аз съм Цвета Капитанова и ви каня да се включите към моята трета тренировка за перфектно дупе, която ще изпълним вкъщи. В тази тренировка към класическите упражнения като клек и напади ще добавим елементи, които допълнително акцентират върху глутеусите. Пригответе се, защото следващите минути ще посветим на една интересна и ефективна тренировка. Първото упражнение е класически клек, но при изправянето правим мах в страни. Така, с едно упражнение атакуваме едновременно глутеусите и брича. Заставаме на ширината на раменете, клякаме плавно и дълбоко. Когато изправяте, направете мах в страни. Точно така. Внимавайте тялото да е изправено, а крака максимално изпънат и в контрашпиц. След това повторете и с левия крак. Следващото упражнение е балетен клек, като първите 10 повторения са само клек, а следващите 10 клек с подскок. Заемете позиция за балетен клек и плавно спуснете надолу, след което изправете и издишайте. Следете през цялото време гърба да е изправен като на истинска балерина. При изпълнението с подскок се постарайте да се приземявате плавно. И така. Отскачате от пръсти и се приземявате на пръсти, като се стараете да запазите позицията на тялото. След тази изгаряща задните ни части комбинация следват любимите ни напади. Ако трябваше да избера 3 упражнения, без които не мога, нападите щяха със сигурност да са сред тях. Знаете вече основното – дълбока крачка и изправен гръб, като коляното следва посоката на пръстите. Тук при изправянето ще добавим един мах назад, който акцентира отново върху глутеусите. Кракът е максимално изпънат и в контрашпиц. Продължаваме с напади в страни. Тук най-важното нещо, за което трябва да следим, е коляното да следва посоката на стъпалото. Изпълнява се дълбок напад, който докъдето може, а след което се връщаме в изходно положение и се изпълнява напад на другата страна. Сега ще ви покажа една комбинация от махове, които едновременно са простички за изпълнение и натоварват много добре задните ни части. За целта намерете удобно място за хващане, например облегалката на стол. Застанете изправени, погледа е напред, а крака изпънат и в контрашпиц.
И за да довършим перфектната тренировка, ще направим няколко избутвания. Този път ще ги направим в комбинация с 2 крака и с 1 крак. Заемете тилен лек и разтворете краката на ширината на раменете. Избутайте максимално нагоре, след което спуснете долу, без да докосвате с дупе пода. Изпълняваме 40 повторения, след което изпънете единия крак и избутайте нагоре. Ако имате степер или нещо друго, на което да стъпите, ще е още по-добре. Нека не забравяме и коремните мускули. Въпреки, че тренировката е за перфектно дупе, повечето от нас искат да имат стегнато и секси коремче, а това се постига с постоянство. Ще завършим с 3 серии коремни преси за долната част на коремната мускулатура. Заемете позиция тилен лек на земята. Краката са изпънати и в контрашпиц. Ръцете са покрай тялото или под дупето. Повдигаме почти до 90 градуса и връщаме обратно. По-напредналите да не докосват с крака пода. Толкова за днес. Надявам се, че се чувствате добре и удовлетворени от поредната тренировка. Гледайте и останалите виртуални тренировки с мен, Цвета Капитанова. До следващата ни среща! Тренирайте и живейте в хармония!